Здравейте, аз съм Цецо и скачам в предизвикателството на Leader.bg, като споделя няколко неща. За мен Leader.bg е една от най-смислените и полезни медии у нас, която е силно ангажирана не само с това да помага на своите партньори и бизнеси, а и на своите читатели, сред които съм и аз. Като млад човек, предприемач в развиваща се компания, аз силно се интересувам от актуалните бизнес новини, от икономическата среда, от инвестициите и не на последно място от добрия пример, който вдъхновява в лицето на интересните, вдъхновяващи интервюта на хората с успех. И тук веднага искам да вкарам и нещо лично. Много добре знам какво е да си стартъп и медиите да не ти обръщат внимание, защото нямате големи бюджети и не се интересуват от това, което правите. В случая с Leader.bg не беше така. Те ни подадоха ръка, видяха, че създаваме нещо стойностно, оцениха го високо и ни подкрепиха по, бих казал, изключително нужен начин, особено в началото, за което силно и благодаря. Те ни показаха не само като компания, а и като хора и екип, които са експерти. Благодаря ви. Препоръчвам Leader.bg, защото те внасят смисъл в бизнес средата, в стартъп средата и се радвам поне малко да ви покажа, че има смисъл да четете съдържанието им. До скоро!